Медитация, добре, детска гимнастика. Една моя сестра при Жизел има абсолютно същото боди. Но да, от тук го купуват. Да. Има топки, бухалки и лента. И въже. Ето е такова, това не е зименка. И обръчи. Това са всичките ни уреди. Да, такъв обрач имам. Зеления вкъщи го имам. Знам. Тук има топки, лента, бухалки и въже. И лента имаме от тук. Да. Наистина си купил лента. Тя сега за бухалки някакви там. Ти си точно зад мен. Жената, която медитира. Това са мъжки бузи, които може да ги разглеждаш. Това зависи кой е разглежда и да отиде до тук. Може ли последния брой? Макарон вкъщи има. 2 броя даже някъде. Време за плуване. Какви са тези неща? Леле, много са тежки. Това е за колан, за да се потапяш, да не изплуваш, като плуваш. При плуване под вода, тежест, която балансира. Да не изплуваш само нагоре. Слагаш си баланс, да се неутрализираш. Да, но въпросът е как ще излезеш? С плуване нагоре. Време е да влезем в морска тема. Така, Вера има същото. Аз имам такова минивански. Аз не съм пробвала вански, но няма значение. Аз вече си имам, нали? Виждал съм такива. Време да влезем. На ръка трябва ли? Те бе сама си съм Така, миряса ли за слизане от кънки? Миряса. Когато водим бяга, Няма толкова. да си имаме качка. Само дигаш отпред пръст. Каза, че имаме кънка. Хайде, дойде. Но въпросът е какъв размер са. Трябва да ги обуеш и да видиш. Ще паднеш по връх. Разбираш ли?